Велика събота, денят на тишината, но и на надеждата. Днес целият свят е притихнал. Христос лежи в гроба. След болката, след кръста, след разпети петък, идва този ден на очакване. Денят между смъртта и възкресението. Небето е мълчаливо, земята неподвижна, но в тишината се ражда нещо велико, защото точно когато изглежда, че всичко е свършило, всъщност се подготвя новото начало. Велика събота ни учи на търпение, на доверие, на това да вярваш, дори когато нищо не се случва. Не всичко идва с гръм и светкавици. Понякога най-голямата победа се подготвя в тишината. Утре идва възкресението, но днес се изисква вяра. Вяра, че след всяка тъмнина идва светлина и че всяка душа, минала през болката, ще възкръсне още по-силна. И никога, ама никога не се отказвайте.